Здравейте, мили приятели, отново! Във връзка с настъпването на Велик ден, решихме да ви разкажем относно тази тема, какво е написано в родовите летописи на първородния род. И за това Иван се е подготвил за тази тема, за да може, нали, да поясним нещата и да ви предоставим точната информация каква е и какво е свързано с Исус Христос или Аустин, така наречения Аустин. И затова давам думата на Иван. Приятно ми е, Ванко, здравей отново и заповядай. Мен ми е също много приятно и се радвам, че сме отново заедно и с вашите зрители. Това, което искам да им разкажа днес е записаното в нашата родова летопис, в Зорената книга, по отношение на най-малкият син на нашия отец Вишен и Лада, а именно Аустин. Аустин, това е четвъртият син на Вишен и Лада. Това е нашият праотец, който е дошъл на земята, за да даде на хората духовността. Хората вече са били устроили на земята, родени, релефът, както казахме, природата създал Велес, занаятите е дал Перун и хората съвсем естествен е стремежът на човеците към духовност. Всеки човек, в който е останала капчица, човешка кръв, не замърсена, а винаги се е стремял и се стреми към духовността. Това се знае от всички. И именно поради това нещо са създали на основата на духовността и на учението на Аустин, който е дошъл, аз го казах и в предишното предаване и пак искам да го обясна, за да стане ясно на вашите зрители. Аустин е дошъл, влязъл в тяло и е отишъл при един болен народ, при един народ, който не е живел по Божиите закони, който е вършил изключително лоши неща, който се е подвел под илюзията и чародейството на нисшия матриархат, на така наречения техен бог Яхве. Но за това може би ще направим отделна тема. И са започнали да вършат от лоши неща, да го кажем така. Започнали са да изкривяват пътя, по който върват човеците си. Започнали са човеците да ги вкарват в заблуда, в илюзия, да ги отклоняват от правия път, да развращават хората. Аустин е отишъл при тях, за да им обясни, да им покаже и да им каже, че това не е правилният път, това не са Божиите закони, по които човечеството е живяло милиони години. И те за това нещо са го предали. Но направо по темата. Аустин отива при болният народ и започва да проповядва. Започва, събира хора, ходила от село на село, от поселение на поселение, започнал да разказва, да показва на хората истината и все повече ученици и все повече последователи е събирал. С естественият му божествен магнетизъм, който е притежавал, той е привличал към себе си хората, започнали са да го слушат, започнали са да вършат това, което им казва. И около него е събрал ученици. Едно ядро, на които е започнал да разказва нещата, да ги подготвя да продължат неговото учение след като той си отиде. Защото всеки един учител идва в определено време и си отива. Учител, казвам този, който е бил. В момента има псевдоучители, псевдоучения, псевдодуховници и псевдодуховност извратена. Когато Аустин е отишъл при болният народ, започнал да проповядва. Но, както на всеки мъж, е дошло време да се ожени. И за да се ожени, е дошло времето да вземе жена от нашия царски род на меровингите. Меровингите, които са управлявали на територията на днешна Франция. Това са също много древен род от нашия южният ни род. Родът на меровингите, царската дъщеря
се е казвала Марушка. Мария или Марушка? Мария. Тя по всичките правила в онова време събрала своя чилис, както му казваме ние, и със своите кармачки, и със своите придружителки. Записани са нянки в пластините, но това, понеже пластините са записани на древнобългарският ни език, това са а, нейните придворни дами, които са били. От, отишла отишла да го чака в едно село. Там са я приели учениците му. Приели са я учениците му, като единствено с него са били Юда и Петър. Са били с него. Останалите ученици са се държали изключително лошо с нея. Неотоплена стая, не са й дали храна, започнали са да се държат подигравателно, започнали са да изпитват една такава животинска по техния происход маймунски ревност и са започнали да пият вино. Под въздействието на виното и на алкохола и на своите ниски страсти са извършили най-гнусното престъпление. Всички разбирате за какво става дума. Извършили са всичките най-гнусното престъпление по отношение на тази избраницата на Аустин. Когато Аустин се е върнал, тя в обезобразена, в състояние, което е неописуемо, отишла, паднала в краката му и разказала какво е станало. Те започнали да се оправдават, че тя сама е поискала да иде с тях и така нататък. Аустин се е ядосал, взел Марушка и се оттеглил с нея в пустинята. Това, което са направили, е било непростимо. Съответно, с енергията си, с определени практики духовни, които има, е почистил енергетиката и с пост, 40-дневен пост и с определени тайнства, е почистил енергетиката, взела е Марушка или Мария и са си отишли в своя край, в Стара град. Оттам тези предатели, тези, които са го предали, са започнали да се разкаиват, но така или иначе след време са умряли. Но искам да направя една такава съпоставка. Единствените, които не са го предали, са били с него и са му останали верни, са били Юда и Петър. А какво е написала онази книга, тяхната? Че Юда е предател, Юда го е предал. Единственият, който му е останал верен. Са написали лъжи на, на неговата памет и на неговото учение. И извратили са го изцяло учението му. Тук искам да посоча, че неговото учение е било истинско духовно учение и имало много последователи. И не на празно първите ученици на Аустин са били истински духовни хора, които са следвали неговото учение и не на празно са били давани на зверовете в Римската империя. Давани на зверовете, разкъсвани, преследвани, всичко, което е написано. Но всичко това до 325 година, когато се провежда събора в Никейския събор. Никейския събор, Константин и Елена създават едно учение, което религиозно учение вече извращават. Разказахме предишния път, отишъл Аустин, казал им да не го правят на неговото учение, на неговата памет, да създават религия, да веждат хората в заблуждение, но те са продължили за тези хиляди години. Религията е създала това, което е в момента християнството. И не, то говорим за нас, за българите. Тук това е традиционната и обичайната религия.
В другите религии са по същия начин са създадени, за да отвеждат хората. Всяка отделна религия си има своите създатели. Но целта е една. Да отвеждат хората. Учението на Аустин е истинското духовно учение, което в последствие Боян Мага, Светозар, започва да разпространява по нашите земи, за да остане в паметта на народа това учение и тази духовност, която са предали на хората. Това любовта е част от духовността, но не е само любовта. Защото има учения масово в момента, които казват, че всичко е любов, да поглеждаме с любов на ближните си, на хората, всичко да приемем с любов. Да, любов наистина е нещо прекрасно, но не всичко може да бъде любов. Не можеш да оставиш враговете ти да те тъпчат, да се гаврят с теб, с жените, с земята да ни поробват. И ние да обичаме враговете си. Ние да стоим в молитва и да се надяваме, че някога някой ще ни даде награда. Това е абсолютно са не направили, тази религия не е направила безволеви раби. По този начин. Като ти ударят едната буза, дай и другата. Което е абсурдно. Абсурдно. И поради това сме стигнали на това положение. Факт е, че все по-малко хора, все по-малко млади хора приемат християнската религия. Търсят духовността. И поради това се появиха десетки нови учения, учители, духовни лечители, духовни наставници, всякакви десетки, за да продължат с отвеждането на хората от пътя, от истината, за да продължат с въвеждането в заблуда. Аз искам да кажа, че ние не налагаме нищо. Ние се стремим да дадем на хората тема за размисъл. Ние се стремим да посочим въпросите, които би следвало всеки човек, който има съзнание, съвест, да почне да си задава. Истина ли е това, което ми казват? Истина ли е това, което чувам? Анимат, всичко, което е написано в книгата, една, втора, трета и четвърта, са истини. Кой ги е написал? Защо няма автор? Не се е подписал. Всяка книга има автор. Кой я е написал? Преписал. И така. Преписал един, преписал втори, преписал трети и си измислил и написал каквото си е решил. Винаги се започва от цялата истина и 5% лъжа. След време цялата истина с 10% лъжа и накрая да остава 100% лъжа. Това е настоящата религия, учение и така нататък. Задавайте си въпрос. Истина ли? Това ли е пътя, който искаме да вървим? Мисля, че това е достатъчно. Да. Ами то се вижда, че път е огромно отклонение от истината. Просто то се вижда на къде върви цялата ни планета. Просто това е абсолютно вече недопустимо всичко, което се случва и това показва, че пътя е грешен и трябва да се замислим. И всъщност точно тук е мястото, нали, да кажем ние двамата, че ние наистина предлагаме инструменти, имаме инструменти, с които всъщност можем да променим тази ситуация на планетата. И само те наистина така, как да кажа, колкото и да звучат, нали, несъвместими Инструмент. с, да, с реалността, буквално като приказни са, нали, всички тези артефакти и способности, нали, които притежава нашата прекрасна Лея Владимировна. За това наистина хората така първоначално някакси не могат въобще да го приемат това всичко, което им разказваме, но наистина, когато се присъединят и започнат, нали, да лека по лека да виждат нещата, да се случват такива просто необикновени неща около тях, ще започнат наистина да вярват и че нещата са обратими, могат да се променят, стига, нали, да се съберем достатъчно хора и да обединим енергията си в правилната посока. И Това така. е правилно.
Нали, енергия. енергията, точно така. Това Това е. е, всеки човек излъчва енергия, всеки човек има енергийно поле, което е замърсено на всеки един човек. И Да. тези, които лекуват енергийните полета на човек, просто те привързват дали е към егрегора на църквата, дали към себе си и те привързват и започват едни такива процеси на обмен, само че обмен към неговия род, към този, който те лекува. Лекувате, но той реално почва да черпи твоята енергия. Стига да ти черпи енергията. Да, Всичко е енергия. да. Можеш да се освободиш. Освобождаването е един такъв дълъг процес и осъзнат. Спазват се определени правила, спазва се аскеза, спазва се режим на хранене, режим на мисли. Мислите са материални. Ако някой не го е осъзнал, нека всеки да се замисли и го осъзнае, че това, което е помислил, ако не се случва тук в Яв, се случва в другите светове, в другите проекции на Земята. Те са 81. Може би тогава ще разказвам за това. Да, да, Това включително. И затова ще дойде момент да разкажа. реално са факта, да си подредат мислите, да се опитат да си почистят енергийно, но не чрез лечители, учители и тем подобни биотерапевти, които не почистват, а смучат енергията ти. Много пъти са шарлатани. Шарлатани, зададете си въпроса. След като си преминал сеанса, какво ти се е променил? Оздравял си, вече не боледуваш, вече нямаш тези хронични заболявания, отведнъж си се излекувал или са се върнали след определено време. Задавайте си въпросите, хора. Точно Задавайте си въпросите. така. Точно така. Мислете, мислете. Не бъдете наивни. Не. Абсолютно. Точно така. И нали, не е невъзможно. Точно това е, че не трябва да се отчаиваме, а напротив, имаме шанс, имаме инструментите. Просто трябва да се намерят всички хора, които са готови, които осъзнават, чувстват всичко това, което им споделяме, тази информация, без абсолютно нали, да ги принуждаваме нали, на сила. Абсолютно по никакъв начин нали, никой не караме на сила. И тук не е, нали, това не е, пак искам да го подчертаем, че това не е някакво движение, нали, някаква нова религия и така нататък. Напротив, това е всичко старо. Да, точно. Свободната воля не е отменена и не Да, може да бъде отменена. Тя ни е дадена от боговете с раждането ни и всеки човек по своята свободна воля, по своя избор върши делата на този свят в тях и съответно трупа, за съжаление, карма. да, Карма, която в последствие трябва да се връща и да се разплаща и да изкупва, както се казва. да, От карма да се мине в дхарма, единна. Дхарма всичките човеци, обединени, заедно, на времето сме живели дхарма. Разединили са ни, преди около 7500 години сме се отказали от предците си. Всеки за себе си. Не напразно има такава, то не е поговорка, ами всеки за себе си и Господ за всички. да. Сещате? Господар на всички и всеки сам за себе си. Отделно от рода си, отделно от народа си, отделно от общността си. Сам никой не може да живее и не може да просъществува в поколенията ни. Точно така, да, така се губи всъщност тази същност, която имаме. Обединени, тогава имаме тази мощна сила. Когато сме разединени, никой сам нищо не може да постигне. Затова трябва да се замислим. Просто, възможно, по най-бързия начин, и, нали, така да се каже, няма време толкова, нещата са напреднали в негативна полза, че наистина нямаме време за мислене и наистина трябва да се действа колкото се може по-бързо. И затова наистина нашия призив е да стига до вас, мили приятели, тази информация, да я асимилирате, да я предавате на други хора. И в тази връзка сме решили да направим една такава среща, онлайн среща, в която ще могат да се задават всякакви въпроси. Предполагам, че вече са изникнали доста въпроси, нали, преди толкова видеа, които сме направили до момента. И за това така решихме в събота да ви обявим в 20 часа среща онлайн в Zoom. Всеки може да заповяда, който така прецени и чувства и има някакви въпроси, които го мъчат и иска да си отговори. Значи заповядайте и ние сме на среща да отговаряме
Така, И ще напишем, нали, също и, да. поканим на срещата, ако е възможно, да участва и Лея Владимировна Да, Пугачова, която да, може да отговори от първо лице на всички въпроси. на всички въпроси. Точно така, да, тя също, нали, е готова да участва, така че ще напишем в Роддолу в групата точно, нали, кога, в колко часа и всеки може да се включи и да участва, да задава въпроси спокойно, на всякакви въпроси можем да отговаряме и затова много даже за нас ще бъде чест и удоволствие да се съберем повече хора и да направим една такава хубава кръгла маса и да си отговорим на всякакви въпроси, които и мен вълнуват, и всеки един човек, нали, то просто въпроси има много. В този преходен период сега, в който сме в това интензивно време, има въпроси, така че готови сме да отговаряме и Илия Владимировна също ще бъде с нас, нали, още един път да кажем. Така, с това нека да завършим нашата среща. Благодаря ти, Иване, за сетен път, за хубавия изчерпателен отговор. Да завърша с едно интересно съобщение. Може би следващия път да разкажем, че родът на Аустин е живял в България. И последните му потомци са живяли в България, но това ще е следващата среща, за да остане какво ще се случи, както се казва, ще заберете следващата ни среща. Всичко Точно добро! така. Да, благодаря и на вас. Благодаря, мили приятели, и до следващия път.